Hello and welcome all to the beautiful city of Sofia. Запознайте се с Роберта. Тя е хуманоиден робот, отскоро е в България и вече си има работа. Роберта ще помага на деца със специални потребности, за да учат по-лесно. Тя си има и брат, а нейн създател е Лейрео Зарета, докторант от университета в страната на Баските, която е на специализация в Института за роботика към Българската академия на науките. Най-важното всъщност е начина, по който вниманието на детето се грабва от този тип робот. Роберта ще подпомага работата на обучаващия персонал, като разиграва определени сценки с децата. Тя може да се движи, да танцува и да изпълнява определени действия. Брат и Роби вече е гостувал в 3 центъра за деца със специални образователни способности у нас в София, Гоце Делчев и Банско. Роботът пее песни на децата, разказва им приказки и дори играе баскетбол с тях. Роботизираната технология позволява на детето да направи проекция на своята личност. То се чувства някакси наравно с робота. Роботът не е прекалено интелигентен, не доминира децата, не има, винаги може да те изслуша, винаги е на твоя страна и никога няма да се подразни. Така че роботите са изключително ценни помощници на учителите, точно в моментите, в които учителите изпитват стрес или трябва да преодолеят някаква психологическа бариера в контакта с детето. Срещите на Роберта с децата ще започнат до 2 месеца, обещават от Института по роботика.